Здравейте, потребители от Блок 7, аз съм Знака и днес ще направим едно много така, не много, а така сравнително кратко, но много съдържателно ревю на може би един от малкото останали сайтове, които наистина дават награди, CSPZ, и тия награди ви ги дават срещу това, че вие се забавлявате в сайта. Да започнем. Това е началната страница. Приветствия, за добре дошли тук. И тук няколко новини, които биват пускани от админите и от потребителите, които са VIP и част от екипа. Потребители. Това е целият списък. Тук 97 страници с всички, които са се регистрирали в сайта. Услуги. Стани VIP. Тук естествено чрез малко заплащане или чрез точки може да станете VIP, като тук са записани някои от бонусите, които печелите чрез тази услуга. Тук може да си избирате реклами, които ще се появяват като банер, естествено чрез заплащане. Ще ви бъде рекламирано нещо, което вие си изберете. Тук по същия начин, само че банера ще бъде по-малък, 88:31. Photoshop заявки. Естествено, заплаща се, няма безплатни неща. Ако си VIP, когато поръчате нещо, получавате VIP за 24 часа, което ви е сгодно, защото ще ви дава допълнително удвоени точки. Естествено, тук се въвеждате данните и така. Реклама Ultra. Това пак е реклама, която се появява на екранчето ви на всеки 24 часа или общо взето всеки път, когато се логнете. Нали, появява се в екраните на всички. Нали, това е един вид реклама. Купи бонус точки. От тук може да скупите допълнителен омага брой точки, които са 8000. Нали, тук ви пише допълнителни данни. Ето тук даже виждате банерите, които преди малко ви казах как се появяват и така. Сега, за сайта. Банлист. Тук са всички баннати за известно време или за винаги потребители. Тук пише причина, от кого са баннати и така. Екипът на сайта. Това са новинарите, които постват на главната страница. Това са VIP-овете. Много са. Така. Ето имаме мене. Графичните дизайнери на сайта, които ви правят Photoshop заявките. Админи. Модератори. И естествено собствениците на сайта. Банери. Това са банерите, чрез които може, ако нали искате да рекламирате самия сайт, чрез поставяне в вашия сайт или каквото имате там. Значки. Това са значките в сайта. Ход за нали, еди колко си броя посещения, 700 в случая. Cool. Това е за попълнени данни, там 50 посещения на профила. D се дава на членове на екипа, като не я получавате след като станете VIP. VIP и D вървят заедно, когато си поръчате VIP. UPD е когато качвате много неща в сайта. Чат, когато се занимавате с чата и пишете. Про се дава за помагане за развитието. Авата е за авторски профил и дава се на знаменитости и известни профили на сайтове, които са се регистрирали в сайта. Чат, естествено да покажем. Не, забравихме, чакайте, класация. Това са класацията. Ето ме и мен, да се направя реклама. Класация по точки за всеки един потребител. Започва се от първо място надолу. Печеливши, това са хората, които до момента са си поръчали нещо. Ето, на тия двама печаги статуса им е получен, на тия тук е изпратена, което значи, че е изпратена, но още не е получена, и тия са изчакваща, което значи, че още не им е изпратена. Защото, знаете, сега събота и неделя куриерите не работят, плюс това са идват празници. И така. Чат. Така, да се реди по-бързо. Така. Чата се релодва на всеки 40 секунди, за да няма кеш.
и може да си напишете нещо. Аз ще напиша една усмивчица и ще я пратя. И тук излиза. Контакти. Така. Хайде. От тук може да се свържете с собствениците на сайта чрез директна връзка по Skype, имейл или чрез попълване на формата за контакт, която се намира тук. Така, забавления, значи музики. Тук има онлайн радио. Ето, избирате си го и то ви препраща на там. Нали няма да ви показвам сега. Вицове. Тук качват вицове, но някои хора доста спамят. Например, ето той е Пич, който е качил един виц няколко пъти. Нали, тук може да намерите интересни вицове. Ако успеете, защото много голяма активност има в секция вицове, където постоянно се качват. Картинки по същия начин биват качвани от потребителите. Магазин. Ето тук вече е същинската така газария. От тук, когато съберете брой точки, може да се поръчате. Това е секцията конзоли. Xbox, Sony PSP, PlayStation 4, PlayStation 3 и Nintendo 3DS Cosmos Black. Razer, продукти на Razer, естествено, заглавието подсказва. Razer Mamba 4G, Razer Vespula, Razer Tron Gaming Mouse, Razer Tron Gaming Keyboard, Razer Star Wars The Old Republic Gaming Mouse и нали така тук същевременно подложка и Razer Orca, едни много яки слушалки. Така, игри. Minecraft премиум акаунт, доста хора ще бъдат заинтересовани от това. Tom Clancy's Ghost Recon, нищо не мога да кажа за тази игра. Terra Online също. Witcher 2, мога да ви кажа, че това е много яка игра, аз съм я играл, имам я оригинална. Diablo 3, за съжаление аз не съм почитател, но предполагам, че играта е готина и ще се намерят хора, които да си я поръчат, когато съберат точките. Така, остана нещо последно, което трябва да ви покажа. Така изглежда профил в сайта. Тук са ви отличията, т.е. значките, име, там работи. И ето тук има един линк, чрез който то ви пише: всеки регистрира се потребител през вашия линк ви носи по 500 бонус точки в сайта. И линка, естествено. Чрез този линк може да го дадете на приятели. Един вид това е една подкрепа от 500 точки, друг вид каните нови хора в сайта. Тук има анкети, същевременно реклами се показват. И да. Ето го, пак така сайта. Сайта е cspz.info. Надявам се това ревю клипче да ви е харесало и макар и кратко да е било доста съдържателно. Аз бях Знака, моля без хейтърски коментари и чао!